Здравейте! Наближава финалът на MasterChef и съвсем скоро ще разберем кой ще е новият победител в 7-ият сезон на шоуто. Скоро няма да имам аз на какво да реагирам, а това много ме кефи и се надявам вие също да се забавлявате. Затова реших да ви споделя една специална история. През 2018 година аз участвах в кастингите за Hell's Kitchen и получих финално одобрение. Но заради свои собствени причини аз реших да не участвам в предаването. По-късно в това видео ще ви покажа каква рецепта аз приготвих, за да получа одобрение, и като цяло обаче не съм гледал вторият сезон от Hell's Kitchen. Въпреки че знам кой е победителят, аз никога не съм гледал целият сезон от начало до край. Тоест, гледал съм само някои смешни клипчета, извадени от определени епизоди, но никога не съм следял така изкъсо шоуто, както например голяма част от сегашния сезон на MasterChef. Затова аз обмислям, когато свърши този сезон на MasterChef, да започна да реагирам и на вторият сезон от Hell's Kitchen, защото за мен ще бъде много интересно да видя какво съм изпуснал, въпреки че беше преди 2 години. Сега обаче, накратко ще ви разкажа за пътя ми до кастингите към Hell's Kitchen с помощта на няколко клипчета и снимки, които подбрах през 2018 година. Надявам се да ви харесат, ще се видим по-късно. Всичко започва с самолетен полет от Англия до България, но аз не отидох веднага до София, където бяха кастингите, а първо си направих една кратка екскурзия до някои от най-хубавите забележителности на България, една от които бяха Седемте рилски езера. И в момента виждате именно това. Това е клипче от лифтовете към Седемте рилски езера. Високо препоръчвам на тези от вас, които не са посещавали Седемте рилски езера, да го направят, защото наистина е много хубаво преживяване. Интересното обаче е, че аз вече тук знаех, че ще участвам в първият етап от кастингите и само чаках да дойде денят, в който ще пътувам до София. И така дойде денят, в който аз пътувах до София за първият етап от кастингите и след дълго лутане и търсене на парко място в столицата, трябваше за по-бързо придвижване да използвам метрото. И тази снимка е от паметника, който видях точно когато излизах от метростанцията. И за живеещите от вас в София това е напълно позната гледка, но за турист като мен аз още малко обиколих столицата и снимах разни други неща, преди да се насоча към самите кастинги. Този надпис, който виждате в момента, е именно от първият етап на кастинга за Hell's Kitchen и аз се насочих към зала 2, където се състоеше едно бързо запознанство между екипът и участниците. Останах с добри впечатления, но не знаех кога точно да очаквам отговор, дали ще продължа напред или не. И така по пътя ми обратно вкъщи извън София, аз получих обаждане и разбрах, че съм одобрен и за вторият етап. И разбира се, много се зарадвах. Обаче сега ми предстоеше още едно пътуване обратно към столицата, само след няколко дни, за да мога да се явя и на вторият етап, който всъщност беше най-интересният, защото касаеше готвене. И когато отидох на вторият етап, трябваше да сготвим каквото си ястие поискаме. И единственото условие обаче беше да приготвим някакво ястие, което да съдържа пастърва, която е филетирана и обезкостена от нас. Беше много интересно, продуктите бяха много хубави и аз в крайна сметка приготвих ястие, с което много се гордея. Това, което виждате в момента, е част от рецептата, която аз пресъздадох след като участвах в кастинга. И аз много се изгордея с това, което бях приготвил и се надявам на вас също да ви хареса и да се пробвате да я направите. Когато настъпи време да приготвим своите ястия, ние разполагахме само с 45 минути, след което част от екипът пробваше и споделяше отзивите за нашите ястия, но още веднъж аз не знаех дали продължавам напред или не. И подобно, след първият етап, когато аз пътувах обратно вкъщи, аз получих отново обаждане, в което разбрах, че съм одобрен и за следващият етап, който вече беше самото снимане на шоуто. Също искам да спомена, че когато пътувах до София за двата етапа от кастинга за Hell's Kitchen, ме придружаваха моите родители, за което съм им изключително много благодарен. В тази рецепта, която сега ще видите, пресъздадох всичко едно към едно с това, което бях приготвил във вторият етап от кастинга за шоуто. Единственото различно нещо, което не успях да пресъздам, е, че нямах кухненски робот или блендер, с който да пасирам пюрето от зелена, но като изключим това, всичко останало е такова, каквото го виждате. Много се радвам, че ви харесват моите видеа. Ще се видим и в следващото, разбира се, като съвсем скоро, само след няколко дни, ще разберем също кой ще е победителят от най-новият сезон в MasterChef. А сега ви оставям и с моята рецепта.